И така, твой ден продължава. Разбира се, с политическите реакции през последните няколко минути, всичко това, което стои на масата в момента, върнат мандат е изпълнен с проекто състав, ама голяма част от министрите не желаят да бъдат министри в него. Дали преговорите ще продължат? Сигнали има и в тази посока. Доколко обаче ще могат да се преглътнат думите, които чухме да си разменят двете страни, те първо ще разберем. Даниел Стефанов е на пряката ни линия, политически наблюдател, на когото разчитаме в такива ситуации, извънредно в нашия ефир. Общо взето всичко върви според динамиката и на събитията, така променяме и съдържанието в крак. Здравейте, господин Стефанов. Какво се случва, кажете ми, моля ви, някаква безпрецедентна ситуация според мен, от чисто и конституционна гледна точка. Имаме мандат, ама министрите, те, които са разписани там, не искат да са министри, същевременно продължава и политическата полемика. Добро утро. Аз мисля, че трябва малко да снижим нивото на нервност и напрежение. А то не е от нас, да ви кажа честно. То това ниво на нервност и напрежение казвам... политиците. Да, аз не го насочвам нито към вас, нито към зрителите. Мисля, че трябва да се дадем сметка за няколко неща. Първо, че България в по-голямата си част от времето е била управлявана от коалиции и от тук нататък шанса да бъде управлявана от подобен тип коалиции е по-голям, отколкото да бъде управлявана от еднопартийни правителства. И второто, което трябва да се дадем сметка, е, че за момента всъщност тази коалиция няма кой знае каква алтернатива. Ако погледнете социологическите изследвания и това, което е в парламента, трудно може да има нещо друго, което да формира мнозинство за кабинет. И вече от тая гледна точка ми се струва, че имаме сериозен проблем с коалиционната култура. Ако погледнете назад, целите преговори бяха осеяни с различни по нива инструменти за изнудване и нямаше как резултатът да е някакъв по-различен. Чудя се, умишлено ли е направено това? Има ли умисъл в тези политически ходове, за да стигнем до тук? Първо с притискането, с брифинга на ГЕРБ, последва ли отговор на ППДБ, които бяха такива, какво става? Ние не знаем какво се случва. Същевременно преговорите продължиха, обаче те явно не са продължили по начин, който удовлетворява ГЕРБ, защото вчера, между другото, медиите... Изтече една информация, не знам дали беше умишлено отпусната, как мандата, провал на преговорите, мандата се връчва, не е изпълнен. А в крайна сметка бяхме финтирани, образно казано, защото мандата беше изпълнен с проекто състава, но после пък дойде отговора на ППДБ, че те като предложени министри няма да участват в този кабинет. И днес, след думите от ППДБ към ГЕРБ, СДС за мафията, за новото красиво лице на мафията, за Пеевски също така, че Борисов се подчинил на него. Денков в интервю за BTV казва, да довършим преговорите по разумен начин, все още имаме 5 дни. Трезвият анализ показва, че няма друг позитивен ход за България. Това показва, тези детайли, които давате, всъщност показват точно това, което аз... Казах, че нямаме коалиционна култура, ни може да върнем назад и още детайли с това как правителството подаде оставка, докато другата партия не беше в България, с меморандума, който не беше меморандум и така нататък. Нали, и двете страни могат да дадат различен прочит на това, което става. Вижте сега, според мен от тук нататък и двете страни трябва да си дадат ясно сметка, че отговорността върху тях е доста по-голяма и тя надхвърля такива дребни политически актове, като този от вчера или няколко от завчера и така нататък. Личи си липсата на опит, за съжаление, от двете страни в създаването на такива тежки, трудни, сложни коалиции. Първият проблем, това сме го коментирали много пъти, липсата на коалиционно споразумение. Това е грешка, която в момента виждаме каква голяма цена има. Значи, ако имаше коалиционно споразумение детайлно разписано, сега нямаше да бъдем в тази ситуация. Ако имахме разписани различни механизми за взимане на решения, също нямаше да бъдем в тази ситуация. И ми се струва, че след всичко това, което се случи, наистина и двете коалиции трябва да седнат и да помислят за истински механизми, по които да свалят напрежението в това управление, по които да могат да вземат заедно решение.
по които в крайна краища да могат да формират общи решения, които да изпълняват общо. Нали? Очевидно е, че няма да имаме нищо друго. Не е ясно и ни избори какво точно ще променят в тази структура в парламента, така че първо трябва да се внимава какво се говори. Аз в този ред на мисли, между другото, може би това е единственото нещо, което мен лично, не само като журналист, но и като избирател се питам. Как се обяснява това, че ти вчера казваш, че това е мафия, на следващия ден ще продължиш преговорите за управление потенциално с мафията? Няма обяснение. Няма обяснение. Това, което се случва като резултат от цялото това говорене, е, че хората спират да вярват както в честността на управлението, така и във възможността му да взема някакви нормални решения. Просто това трябва да престане един път завинаги. Нали? Много е изкусително политиците да ползват много цветист език. Но този език има цена. Точно това, точно върху това разсъждавам аз, да. Каква ще е цената? И дали това наистина ще повлияе на избирателите? Цената ще е 2% по-ниска активност, най-вероятно, или нещо. Такива са цените в политиката. Или износване на образа на един политик. Ако погледнете рейтинга на господин Кирил Петков, например, който е, той според мен трябва да се изследва научно, но това е човек, който влезе с кристално чист образ в политиката при няколко години. В момента, ако погледнете неговия рейтинг, той е просто сринат. Сега, преди да ви пуснем на вас и на вашите зрители, разбира се, първо позиционирам нашите зрители, тъй като вече е говорил и Делян Пеевски в кулуарите. Искахме да дадем още от изявленията в различна посока на Кирил Петков тази сутрин в Здравей България и на Борисов от брифинга в Народното събрание. Но преди това, нека да отделим време и за ГЕРБ, защото до сега говорихме за ППДБ активно в посока на тяхната риторика, за обвиненията за мафия, за красивото лице на мафията, за тези крайни изявления, които след това обаче някакси претърпяват друга модификация и разбирате ли, отиваме пак към преговори най-вероятно. А ГЕРБ обаче, имат ли резон да говорят за това, че тези министри, които са предложени, те са били поели ангажимент за и след ротацията. Тоест, те няма как да имат основания да отказват. Само, че тук се задава въпроса, например, те пък защо искаха да махат професор Тодор Тагарев като министър на отбраната. Не е ли той разписал същото? Изобщо поведението на ГЕРБ в тази ситуация, Борисов, неговото поведение в тези разговори, липсата на комуникация с останалите лидери, пускането на предна линия на дамския екип, преговорен. Вижте, аз избягвам да коментирам конкретни действия на конкретни политически партии и когато говоря за изнудване, имах преди двете групи, които поставяха трудни за преглъщане условия пред другата страна. Сега, ако почна точка по точка това, което ви изредихте, според мен изпращането на преговорен екип по-скоро беше добра мярка и мисля, че ако от другата страна бяха направили същото, вероятно в момента нямаше да сме в тази ситуация. Има нужда от отдръпване на лидерите, които виждаме, че си изпускат нервите, казват неща, които не трябва да казват. Имайте предвид, че едно такова политическо напрежение ражда и такива идеи, като това, което вчера се случи. Очевидно няма достатъчно добра комуникация, няма доверие и всяка една от партиите преработва това политическо напрежение, което се получава по собствен начин. Това, което вчера ГЕРБ направи, е според мен е форма на това нещо. Имайте предвид, че това е резултат и от не коалицията, в която до момента, съставяше правителството, защото според мен има напрежение в партията ГЕРБ, че тя има много по-добър резултат на изборите от това, което получава като позиции в изпълнителната власт. Така че всички тези неща оказват влияние, за да сме в ситуацията, в която сме в момента и ние трябва да се дадем много добре сметка защо сме тук. Мисля, че това е първата задача. Не трябва да се правят повече експерименти с конструкции на управлението, които очевидно от самото начало са в голямо напрежение и аз
Мисля, че при няколко месеца вашето стило говорихме дали как ще мине ротацията. Още тогава ви казах, че аз не виждам как тази конструкция ще може да мине такова сложно упражнение. За съжаление, сега се оказах прав. Не трябва да се правят такива опити повече, защото те се плашат от нас. Нали? Това го виждаме. Трябва да се измислят механизми. Те също са измислени по света, защото половината свят се управлява от широки коалиции, в които да се взимат решения, се намалява политическото напрежение. И така просто трябва да се поеме политическата отговорност, която тези партии са поискали по време на избори от нас и тя им е дадена. Добре, господин Стефанов, останете на нашата линия. Искам само да пуснем на нашите зрители и вие да го чуете, и аз също да чуя. Каква е следващата политическа реакция? В случая ви споменах, това е реакция от кулоарите на парламента на съпредседателя на ДПС Делян Пеевски. И размяна на кой сме по-приятели. Нали? Отдавна ви казах и на двамата съм приятел, но приятел съм на България. И затова всичко се е случило и сме работили с тях. Заради България и заради хората. Христо Иванов, не мога да разбера какво обяснява точно за това споразумение. При условие, че текста, за който се говори, лично сме го написали с Кирил Петков и е съгласуван с ГЕРБ. И ние нямахме никаква претенция към това споразумение и всичко беше изяснено. Благодаря на моят приятел Кирил, че го потвърди, че това не е тема и ДПС не е било тема. Чухте го в телевизията, че няма тема с тази точка. Има две други точки, нали, за службите и за следствената тайна, които са спорили. За службите не мога да разбера каква е точно темата. Трябва да знаете истината. Два пъти имало решение за смяна на шефа на ДАНС. Два пъти. Първо с генерал Атанасов, нали, който обмисля един месец и отказа да стане шеф на ДАНС. И след това с кандидатура на съветника на Денков, Веселин Марков, на която Кирил Петков се противопостави след време. Първо беше съгласен. За нас от ДПС службите работят изключително добре с нашите евроатлантически партньори, структурирани са добре и в персонален състав няма нужда от никаква смяна. Смятаме, че тези началници на тези служби работят по най-добрия начин с западните партньори и ДПС седи да си останат, докато има доверието на нашите западни партньори. Защото службите не могат да работят без това доверие, защото сме част от една система с нашите евроатлантически партньори. Затова това желание да се овладяват политически службите не го разбирам. За момента има едно политическо назначение в ДАНС и то е на Петър Петров, депутат от ППДБ. Други политически назначения, както виждате, няма. Желание за овладяване на службите има, както се вижда. Можеха да поемат отговорност лицата си в лицето на генерал Атанасов и Марков, не го направиха. Не мога да разбера къде им е проблема, дали е до юли, дали е едукация и какви структурни промени. Няма какво да се прави с това, но това си е тяхно решение на двете партии. Още от изявлението на Делян Пеевски в новините, поздрави през приятелска риторика колегите си от Продължаваме промяната Демократична България и заяви, че ДПС не са били проблем в тези преговори. Това бил заявил и Кирил Петков в ефира на Здравей България. Надявам се в някакъв момент да имаме възможността да чуем какво точно е казал Кирил Петков по отношение на Движението за права и свободи, защото пък вчера ППДБ директно обявиха, че ГЕРБ се е подчинил образно казано на Пеевски. И затова така не вървят преговорите и се отива към такъв развой на събитията. Но нещо по-ключово каза Пеевски, и то е, че два пъти е имало решение за смяна на шефа на ДАНС. Първо е бил гласен генерал Атанасов за този пост, обаче той се е отказал по думите на Пеевски. После другата кандидатура след време била отхвърлена от Кирил Петков. Може би това е по-същественото, върху което трябва да се концентрираме, защото се оказа, че службите са също една ябълка на раздора между ГЕРБ, СДС и Продължаваме промяната Демократична България. Господин Стефанов. Ами, вижте, това, което чуваме, има няколко съществени проблеми в него. Първо, ще почна от по-малки проблеми. Това е нивото на комуникация. Значи, кой с кого е приятел, не може да бъде част от политическия разговор в такава ситуация. Те са политически партньори, ако може да се държат като такива. Второ, тази сценка, кой кого е предложил и кой не се е съгласил,
е недопустима в държава, която претендира, че е член на Европейския съюз. Значи, ние трябва, ако ние нямаме ясни процедури, по които се номинира, официално се номинира шеф на една от основните ни служби, контрразузнаването, и как той се избира, и цялото нещо е дали един или другия лидер ще го приемат или няма да го приемат. Имаме сериозен проблем. Виждате ли къде е проблема? Проблема не е в кой политически лидер какъв е... А че е взето решение, ама не е ясно как е взето решение. Ние не, хора взимат решение, без да има проблема механизъм. Проблема е, че няма процедури, няма... Нали, институциите се изграждат на базата на процедури и на ясни политически действия. Ние в България в момента практически, заради това, че не е ясно кой участва в коалицията, няма коалиционно споразумение, няма разписани правила, в момента водим някакъв почти квартален разговор, кой на кого какво е предложил. От тук нататък, може би трети път ще го кажа, ние трябва да седнем, нали, като общество и да изискаме от нашите политици да създадат процедури и институции. Ние не можем да живеем в подобен разговор, който, за съжаление, идва от всички страни, в който с няколко седмици закъснение или няколко месеца закъснение някой всъщност отваря някаква кутия и казва: вие знаете ли в ония разговор какво става? Има една много добра практика от държави, които се управляват от широки коалиции, особено по време на такива коалиционни преговори. След края на преговорите, първо те се обявяват официално, имат етапи, кръгове и така нататък, и след всеки кръг излизат лидерите на партиите или те, които ги представляват, и дават детайлен отчет заедно пред камерите какво са договорили, какво не са договорили. Партиите отиват с ясно заявени позиции, какво искат, какво очакват от тези преговори, и в края отчитат докъде са стигнали и докъде не са стигнали. Това е отчетност и прозрачност, която ние нямаме. Не може на тъмно да се решава кой ще е шеф на контрразузнаването и това да се оставя на желанието на единия, на другия и да е част и да е резултат от някакъв компромис за някакви други позиции. Има голям натиск, доколкото знам, той не е от сега, да бъде променена конструкцията на вземане на решение за шефовете на службите. А именно в каква посока да бъде променена тази конструкция? Да се отнеме правото на президента да ги назначава или да е част от процедурата. Е, това не беше ли идеята за реформа на службите на Атанасов? Прощавайте, че ви прекъсвам. Не беше ли това част един от тази елементите? Реформа? Да. Ако те искат това нещо да направят, добре, нека да го направят, нека да обяснят защо. И това нещо не може да е само по себе си. Разбирате, институционалният подход не може да бъде сведен до това, вземаме ти това право, защото искаме само ние да го решаваме. И след това виждаме, че тези решения се вземат по такъв начин. Ние предложихме на Атанасов, ама той мисли няколко седмици и после се отказа. После предложихме друг, но той пък... То така звучи. Да. Въпросът е, че трябва да зададем същия въпрос и на ППДБ, защото, нали, в случая чуваме лидера на ДПС. Не мисля. Значи ние трябва да излезем от... В момента това, което се случва, е, че ние влизаме в едни конкретни ситуации и почваме да задълбаваме в тях. Защо този е пуснал меморандум по-рано? Защо другия е подал папка с министри, които... Извинявайте, ама това не е ли по-важно, господин Стефанов, което коментираме сега, през буквално последните две минути? Всъщност, как се взима решение един човек да оглави службите? Това го взимат, някъде се взима това решение от едни формации, без да е ясно как. Това не е ли по-важно, отколкото кой какъв меморандум е предложил и как в 13 часа вчера били преговорите и влязал пиарът на ГЕРБ СДС и казал на преговорния екип: време е да станете и да си тръгнете. Това го е разказал пък днес академик Денко в интервю за BTV. Мисълта ми е, в периферията сякаш остават такива ключови въпроси. Ами, основният въпрос за мен е, че ние имаме в момента политическа класа и управление, което не иска да изгради институции, с които да решава въпросите на управлението. И това е, ние го говорихме в вашето студио от самото начало, трябва да се разпише коалиционно споразумение с роли, с механизми, трябва да е ясно как се назначава, как се вземат решения за назначения, както за службите, така и за регулаторите. Не може такива сериозни назначения са резултат от подобни разговори. И мисля, че
крайно време е ние да си дадем сметка, че промяната на ситуацията, в която живеем, не е въпрос само на добро желание. Добре. И на настроение. Ние трябва да изискваме, грубо казано, кодифициране на политическия процес. Защото това ще ни даде някаква устойчивост, ще ни даде някакво ниво на прозрачност и отчетност, което ние в момента очевидно нямаме. И това е същественият проблем. Не е проблем кой какво бил казал и кога. Когато имаме ясни правила на играта, тогава няма да изпадаме в такива ситуации, какво е внесъл, какво е извадил, какво е казал. Трябва добре, малко да благодаря ви, ниво. Господин Стефанов. Благодаря ви за това извънредно включване в нашия ефир. За отделеното време беше важно наистина да имаме първоначалния анализ на новите политически реакции, които направо си заваляха от тази сутрин. Та до обяд не ми се мисли какво ще е положението.